Една непримирима жена, едно нежно създание с хъплива уста, една музика и още нещо. Вечната бунтарка Рут Колева дели диванче с момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Момчето, което остава такова, каквото си иска. Деян Славчев, Део. Епична комбинация от музика, топки и още нещо. Събота вечер с Митко Павлов. Тази вечер от 9 по БНТ 1.